чула, ай да го чуят млади меянджики. Ай не го чули млади меянджики, лене, а най го чула неговата майка, Пана Стояна, вели им говори. Ай вчера пойдох на новиот пазар. Те там си сретна кметувата черка, леле, темно беше, не се разпознахме. Ай тесно беше, не се разминахме. Черка, леле, темно беше, не се разпознахме. Ай тесно беше, не се разминахме. Ай прегарнах я, целунах я, целунах я, беле го направи, те за това ме дома кмето тражи. Прекрши, лудо, младо, момино, кръче. Я си прежал
žadi kudo vjerna za ilada, a ti si žadi šudo kon za 500, a ti si